Айде с глупости. И гледахте един футбол Маден България, типично Маден България. Но докато он е Калпазан и Наско Узунов там е на тази позиция и си прави каквото си искате, каши. Но докато он е Калпазан и Наско Узунов там е на тази позиция и си прави каквото си искате, каши. Докато това Поплювко не се оплаши, определено бехме по-добрия, по-класния отбор. Това е Антон Генов, Маден България, не случайно. Никой не обявяваше и никой не казваше, но той от началото на сезона не свири, беше спрян. И аз ви казах, моят приятел и любимец Наско Узунов, който ми е така един голям любимец в кавички, супер симпатяга, супер готин човек, пич на место, не е корумпиран, мъжкар и така нататък, си го прати днеска за първи матч. Викна му тук е Монаков 2 пъти в тунела и мъжкар Антон Генов второто по време така забрави къде се намира. Какви са ми претенциите, ако ме питате? Ами ние нямаше как да излезем, ние както я вземе топката, както отнемем топката от противника, фал. Фал. Когато остане в наше владение отпреде нещо, качване по гърба на Емо Тодоров и на Румен, по гърба им се качваха като магарата им се качваха по гърбовете, няма един фал за нас. Това пак ги кам, това е целенасочена на атака. Човека се казва Наско Узунов, безподобен, безпардонен мръсник, ужасен, гад, блят на руския, ако ви кажа какво значи. Идва тук 87-та минута спечелен мач срещу Локомотив София. Това са ни двата най-добри мача на нас, срещу Локомотив София и тук. И дойдоха тия два. Вие пък, аз очаквам, нали, мисля, че сме възпитани хора, вие пък съвсем много пък почвате на разговора. Аз мога да кажа, примерно, защо не е било очертано или защо е нямало вода, ако някакви такива проблеми или така нататък. Започнахте добре първенството, след това изпаднахте в дупка, що се отнася до резултатите, ще успеете ли отново да върнете първоначалния си облик? Ако сте вие дойте да го направите нещо. Защо трябва да се спекулира, след като показахме на всички, сме един добър отбор и то... Сме един добър отбор и то... Цялата вина е на този човек, който добре познах и мислех, че той може да се промени. Но един милиционер не може никога да се промени. Милиционерът си остава милиционер. И казва, че някакви футболисти там, Ангел Стойков, Любенов, Кючуковци там, те по дупница всички са кючуковци. Те винаги могат да намерят някакви причини. Когато нямаш мангизи, няма да занимаваш с глупости. Като старши лейтенант Мушев. Търсете контекста, никога не приписвайте. Искам да пишете след като чуете последната дума. В немския речитатива глагола се слага най-отзад. И хабе дас гемах. Значи, изслушвайте ме до край, опитайте се да ми бъдете приятели, да разберете какво искам да кажа. Аз съм се подготвил да ви дам визитка. Щом ми искате визитката, ще ми я приемете от край до край, без да ме прекъсвате. Ще ми приемете това, което искам да ви кажа. Ще изслушам въпросите, ще ги нахвърлям и другия четвърта ще ви отговоря. Аз мисля, че имам прекалено много работа, за да давам пресконференция интервюта. Ще смена картата и ако някой журналист манипулира мой близък да ми вземе картата, ще му бъда много обиден. И ще ви дам журналистическа карта, една прима ще си купя, на която може да ми пускате SMS-и, на които да се готвя. Пускайте ми SMS-и, аз ще се готвя. Този телефон го забравете. Примата ще обявя официално чрез аташето. Пускайте ми SMS-и, вечера включвам примата, SMS се пази 24 часа, вода си статистика, четвъртък идвам и ви давам отговор на всичко, което ви вълнува. Ако е спешен въпроса, ще се набутам за моя сметка, от другия телефон ще ви се обада и ще ви дам отговор, ако е от днеска за утре. Значи вечерно време, в личното си време, место на сина ми, ще обърна внимание на вас, защото аз ще имам ангажимент минимум 6 часа на ден на този стадион с големите. Значи, ако тренирам едноразово с тези, на които разчитам, ще тренирам следобед с тези, които... часа да дам на момчето от Гагарин. Станаха 8 часа. Имам 1 час на изпълнителния си директор да дам. Станаха 9 часа. Имам семейство, на което трябва да дам 2 часа. Станаха 11 часа. Спа по 8 часа, 19. И колко часа ми останаха? 5 часа. Единия ви го подарявам. Другите 4 може ли лично време да бъде? Няма как да не засегнем темата за Петър Стойчев. Той почина, почна вече тренировки, какво му предстои? Значи Петю почина месец и половина, горе-долу колкото бяхме запланували.
Той от 5 години е почил всяка година по 10 дена, като изключа тази година, където претърпя операция 40 дни почина. Просто трябваше и да има една по-голяма почивка. Както обикновено завършваме с въпроса на деня. Днес ви питахме в началото на предаването преди близо 2 часа, кой ще... Всъщност това е въпроса от вчера. Кой ще спечели вечното дерби. Днес ви питахме дали ви хареса вечното дерби. Колегите, че има зрител, който наистина много искал да се включи в предаването, даваме му тази възможност, само с оговорката, че трябва да бъде много кратък наистина, защото вече напреднахме с времето. Слушаме ви. Добър вечер, господин Диков. Съжалявам, че ви къснах предаването. Сега, айде да почваме пак от начало, да набъркате телевизията. Господин Касалов. Добре, втори опит, давам ви право на още един. Крум Салов. Чудесно. Чудесно. След като изредихте половината колеги от спортната журналистика, давайте без обращение, защото ще направите още някоя грешка. Когато трябваше да се провеждат кметските избори, имаше планирани кръгове. Седмица по-късно, тогава, когато в огромен процент от градовете в България, имаше балотаж на същите тези кметски избори. Това пътуване може би така вече не се усеща след добрия резултат, който постигахме. Доколко ние ги изненадахме корейците и доколко те бяха изненадани от нашата формация, от нашия отбор. Доколко ние ги изненадахме корейците и доколко те бяха изненадани от нашата формация, от нашия отбор. Доколко ние ги изненадахме корейците и доколко те бяха изненадани от нашата формация, от нашия отбор. Бързо ли се съгласихте да не се играе днес матча? Вашата телевизия, с оглед на това, че известна телевизия в България, би трябвало да знае наредбата. Поне вие ще вземете, предполагам, необходимите мерки, доколкото може да бъде почистен тази нощ. Да, всичко, което зависи от клуба, ние ще направим да бъде стадиона в вид удобен за логаритмуване, т.е. за игра. Сега давате ли си сметка, че може и ваши играчи обаче да се контузят все пак? Да се контузят? Нормално ли е при тези условия да не... По-нормално е да има и контузии. По-меки условия не мога да ви кажа. Толкова мек сняг, всеки удоволствие, всеки от тия децата са хвърли в този сняг да се радват. Толкова мек сняг, всеки удоволствие, всеки от тия децата са хвърли в този сняг да се радват. Добър вечер, уважаеми зрители. Започва нашият тенис магазин. Второто издание на Студио Футбол. На Студио Баскетбол, извинете, всичко в главата ни е футбол вече. Днес ще бъде главно на тема предстоящите евроквалификации на женския и мъжкия национален отбор. Много важни матчове. Жените гостуват, може би в момента вече загряват, на отбора на Полша. Започва нашият тенис магазин. Второто издание на Студио Футбол. На Студио Баскетбол, извинете. Започва нашият тенис магазин. Второто издание на Студио Футбол. На Студио Баскетбол, извинете, всичко в главата ни е футбол вече.